Здравейте на всички! В това видео ще ви покажа как се изписва правилно девятката за кодиране на пари на 9-то число, 18-то и 27-то число от месеца по Симурон. Изписването на девятката се случва с, ето аз даже съм си го приготвила, с червен фломастер, червен химикал, нещо от типа на, най-добре е нещо такова, молива не хваща и се изписва ъгловато въпросната девятка. Като докато я изписваме, казваме: днес аз се кодирам за пари. Изписването на лявата част от китката, от вътрешната страна се извършва. Тези, които са работят с лява ръка, могат да изпишат, разбира се, на дясната си ръка. Аз работя с дясна, затова изписвам върху лявата ръка. Изписването се прави на датите 9, 18 и 27, като по този начин подаваме сигнал към Вселената, че искаме да сме в изобилие. Хубаво е, когато правим това изписване, да нямаме усещането за недоимък и усещането за липса на нещо. Да, то се прави в повечето случаи, когато наистина имаме нужда от средства и за идване на бързи пари, но когато вътрешно изпитваме усещането, че ние нямаме, много вероятно е отново да привлечем нещо, което че нямаме. Затова е хубаво, когато правим каквито и да били ритуали, те да бъдат от ресурс, т.е. вътрешното ни усещане да бъде такова, че вече това, което ние искаме, че то вече е при нас, че ние вече го живеем и го изживяваме в този момент. Затова, когато изписваме девятката по Симурон, е хубаво да имаме това усещане вътре в нас за изобилие. Така, как се изписва девятката? Започваме от долната страна. Ето, не знам, надявам се да се вижда добре. Започваме от долната страна. Ето, въртиме четвъртито, т.е. ъгловато. И после дърпаме нагоре. Надявам се да се вижда. И ето по този начин, като докато изписваме, казваме: днес аз се кодирам за пари. Това е. Успех на всички! Правете този ритуал с усещане за лекота и с усещане, че вече имате това, което искате. Той се прави естествено винаги за пари, финансово изобилие, но всички знаем, че когато се чувстваме финансово сигурни и спокойни, то и другото изобилие го има около нас. Всичко добро на всички!